Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио Ток, специалния ни подкаст, в който се фокусираме върху една конкретна тема и говорим с интересни хора по нея. Днес на гости ни е Никола Киреков. Изненада за всички. Шок, шок и ужас. Ужас. Все едно не им е писнал на хората да ме слушат вече. Не, Никола. Почвам да прониквам като тумор в другите формати. Никола, в никакъв случай, приятел. И пък и в този епизод ти няма да си основният и единствен наш гост. Предстои ви да разберете какво всъщност ще се случва за напред. Едно мога да кажа със сигурност. Днес темата ни е за мед и пчели. Никола, и преди сме си говорили за това, но днес ще поставим много конкретен фокус върху тая тема. Първо, разбира се, искаме да благодарим на нашите партньори от MasterCard, с чиято подкрепа излиза този епизод. Приятели, MasterCard от 4 години подкрепя и дигиталната платформа Истински мед. Истински мед и MasterCard помагат на малките пчелни ферми и производители на мед да стигат до крайните потребители директно. И за да подкрепят този сектор и за да се борят с проблема на изчезващите пчелни семейства, MasterCard отправят един провокативен инвестиционен съвет, Никола. Сложете парите си в буркани. Буркани с мед. Така, заедно с Истински мед стартират програма за лоялност, която насърчава осиновяването на кошери с MasterCard. Онлайн платформата им позволява да събирате и тяхната медена валута, Никола. Honeydrop, която после може да обмените за преживявания сред българската природа. Виж колко готино решение. Страхотна идея, да. Да, да. Така че благодарен сме на MasterCard не само за това, че подкрепят епизода, ами за това, че са подели и тази разкошна, разкошна инициатива. Ами, Никола, обичаш ли мед, приятел? Обичам, в интерес на истината, мед. И така, за да върна въпроса, аз така да те поставя в малко неуютна ситуация в този формат, и аз ще ти задам въпроси. Я, бе. Да, не съм свикнал. А ти като го, сигурно и ти го обичаш, нали? Или? Да, да. А да. В каква форма най-често го консумираш? В течната му фаза. Ама ми така, е най-приятна. Директно бъркаш с лъжицата. Еми да, смисъл, аз като не знам защо баба ми считаше, че е изключително здравословно всяка вечер преди лягане, аз да изяждам по една супа на лъжица мед. Нещо, което нали, в поднешните норми на възпитание и хранене, нещо абсурдно, което не трябва да се прави. Но да, мисля, че от тогава съм развил така предпочитание към течната му форма. Не го с лъжицата. Аз лично пък, примерно, обичам много анафилия, също е супер, да. С масло. Точно така, така също е супер. С масло и мед отгоре. Да, те така се изяждат 6-7 филии. Да, това е най-лошото. Нали? Ти кажеш една филийка така за енергия и се фащаш как на автоматик мажеш още няколко филии. Да, абсолютно. Така е, да. Иначе, като съответно, щом го предпочиташ и често го ядеш, каза, вероятно обичаш повече течната му форма, отколкото тази по-кристализирана. Като захаросаната ме дразни. Да. Ох, добре, ами, в интерес на истината, това удоволствие, което ти доставя меда, е доставило също удоволствие и на нашите човешки предшественици преди хиляди години. Значи в момента археологическите данни сочат, че мед е консумиран от хора, целенасочено са отглеждани пчели, за да се получава мед от тях, от преди 5000 години преди новата ера. Това е поне от тогава, като се сочат, че основните източници на мед тогава, основните места, където се е развивало пчеларството в някаква по-ранна форма, са били в Древен Египет, Месопотамия, а малко по-късни свидетелства виждаме и в Древен Китай. Да. Така че това е един чудесен пример, при който виждаме в няколко различни култури по горе-долу сходно време, независимо едни от други, да възникне една сходна практика, което така доста ни е познато от еволюцията, нали? Там понякога възникват подобни неща. Което е супер и е всъщност по същество е цяло чудо, че ние хората сме влезли в такива взаимоотношения с друг биологичен вид, с друго животно, при което реално не му вредим съществено, даже напротив, помагаме му и се оформя, за разлика от гледането на добитъци и така нататък, тук се оформя едно своеобразни такива взаимоотношения, които в биологията и екологията се означават като мутуализъм. Мутуализъм е процес, при който взаимоотношенията между два вида са взаимно полезни и за двата вида. Всъщност, пчелите ни дават мед, а ние съответно им даваме закрила и дом. И дом им осигуряваме и така нататък, и така нататък. Така че тази форма на взаимоотношение е така началните фази на симбиозата, което е
крайна форма на мутуализъм, при който двата вида толкова близко съществуват помежду си и си взаимодействат, че буквално не могат да съществуват отделно. Да, това изчезването е на единия означава смъртта за другия. В случая не е така. Противно на нещата, които се говорят, вероятно изчезването на пчелите ще има сериозен импакт върху човешката цивилизация сигурност, но няма да причини смъртта на хората почти със сигурност, каквото и да се твърди, че е казал Айнщайн, който е един от най-видните пчелари в света. не ги слушайте, да, това са глупости. И който е автор на всеки известен нам цитат. Точно така, включително такива, които съдържат Инстаграм и Фейсбук в тях. Сега, не всички пчели, в интерес на истината, произвеждат мед. Това е един малко известен факт. Любопитен факт също е, че пчелите са си покрили насекоми, както знаем, заедно в групата с уси, стършели, мравки, като в интерес на истината, нали, защото много хора твърдят, че така, и те на външен вид доста си приличат с усите. Всъщност усите са по-древната група насекоми и пчелите са еволюирали от тях, са се разделили, което се е случило там преди 250 или дори повече милиона години. Както казах, не всички пчели произвеждат мед, но основната пчела, която произвежда меда, който на нас не е известен, е един единствен вид. И това е Apis mellifera, или така наречената западна пчела, чието нормални обитания са на територията на Евразия. Като обаче има и други пчели, които дават мед и които се използват до наши дни да дават мед. Има поне 11 вида пчели, които дават мед, като някои от тях включително са и нежилищи, което е доста удобно. Те са по-малки видове. Интересното е, че другите, различните видове пчели дават различен мед като консистенция, вкус, здравословни качества и така нататък. Като дори понякога и локалните популации на отделни места дават различен мед като количество и като качество. Това предполагам се дължи на различната биосфера там, нали? На различните растения, от които събират мед. От или... една страна, но си имат и локални характеристики. Тук вече не говорим видове. На ниво вид, а на ниво подвидове и раси. Така че българските пчели дават малко по-различен мед от италианските, да кажем. Но българските дават най-хубавия мед. Е, винаги, как моля ти си. Отбито, има, и уси, нема. Има и уси, които дават мед, между другото. Което е потрясаващо. Но интересен факт е, че в пчеларството от дълбока древност се прилага една практика, за която ми е много любопитно да те попитам. Опушването. Опушването на пчели. Защо се прави? За да не ни жилят. Нали? Всички пчелари, виждал си, че го правят това нещо. Имат си специални такива пушилки, които по същество е такъв метален или глинен съд, в който няма достатъчно кислород, за да тече горене, но има достатъчно, за да така... Да има пушек. Да има пушек, да се генерира пушек. Този пушек може да бъде насочен към пчелите. Ама защо? Имаш ли някаква идея? Защо пчелите? Нямам никаква представа. Преди съм си мислил, че това е някаква гадна практика, в която ги опияняват нещо, за да заспят едва ли не. И затова или... По-забавно е, Петко. Значи, всъщност оказва се, че пушека действа на пчелите на няколко нива, но едно от най-интересните е, че то задейства в пчелите противопожарен инстинкт. Всъщност пушека е сигурен... Знак, че нещо гори. Че нещо гори, което е опасно за всички живи организми, включително и за пчелите и техните кошери. Това, което се случва на първо време, е, че пчелите спират да жилят толкова, стават по-малко агресивни в такава ситуация. Освен това, феромонът на атака, който се отделя, когато пчела бъде убита или тя нападне някакъв организъм, и в двата случая се отделят такива феромони, които задействат агресия в сред останалите посестрими на пчелите, и те съответно се минават в режим атака. Обаче, когато има пушек, съединенията в пушека притъпяват действието на този феромон и той не предизвиква същата агресия. По-интересното обаче е, че този инстинкт включва инстинктивно поведение на пчелите, при които те се прибират в кошера и започват да нагъват мед. Като за последно. Идеята е, че кошера може да бъде запален скоро и трябва да
вземат колкото е възможно от събраните ресурси, защото за тях това са резервни вещества, които са събрали, и да бъдат изнесени на безопасно място. Значи това, ако мога да го сравня с хората, представи си, става пожар в сграда и ти, нали, вместо да напуснеш сградата веднага, първото нещо, което трябва да направиш, е отидеш, отвориш хладилника и да се надумкаш с пастърма и масло, колкото можеш, на три пъти повече, отколкото можеш. Ама те го ядат, това ли? Ядат го, поглъщат го, пълнят си стомасите и тогава и напускат кошера. И ма как го пренасят, смисъл, те след това отиват и го повръщат някъде, така ли? Великолепно, Петко, ще стигнем и до там. А, така. Добре. Точно това се случва, да. Ио. Няма се съсредоточаваме от тук на сетне в физиологията на пчелите толкова много. Много сме си говорили за тях. За хората, които са им интересни, пчелите искат да разберат повече за техните уникални способности, както и за комуникацията между тях, интелектуалните им възможности и така нататък. Могат да гледат нашата страхотна лекция с твоят адаш Петко Симеонов, която направихме преди няколко години. Тя за сега има само във Facebook, а Жоро е обещал, че ще я дигитализира и ще я качи в YouTube за всички, които предпочитат тази платформа, но ще качим линкове към този епизод. Супер, ако сте пропуснали този епизод, гледайте го, много е готин. Сега отиваме директно на меда и ще се съсредоточим върху това какви физиологични процеси протичат вътре, при между пчелите и, разбира се, вътре в кошера. Тук дисклеймър, ще има ли много биохимия и неща или... Ще има малко биохимия, но ще има някои интересни неща, които няма да са по вкуса на всички хора. Особено предупреждавам веганите, че това не е точно епизод за тях. Добре. Сега, най-общото нещо, Петко, от какво се получава меда? От полените. От... Полена ли е основното нещо? Не, така си мисля. И нектарчето там от... Така, те са две различни неща. Да, те са, да, разбира се, да. От нектара. Получава се от нектара, най-вече от нектара на цветовете на растенията. Те що го правят, този нектар? Те го правят като награда, в смисъл възнаграждение, което те предлагат на всички видове опрашители, за да може да си свършат работата, както е в живота и при хората, нали, ние вършим работа срещу някакво заплащане, така и в природата, очевидно, нищо не се случва безплатно. Растенията трябва да инвестират енергия, за да произведат тези вещества, които да могат да привлекат опрашители. Значи, те се състоят от захарен сироп и разтворени в захарния сироп ароматни масла, които пък водят до отделянето на тези аромати от цветовете на различни растения. И сега, интересен факт. Едва 25-30% от пчелите в кошера излизат навън, за да събират нектар и полен. Ха! Другите седат вътре. Което не е мързал. Те да не работят на смени. Не. Не, тук е много интересно. Нали, на пръв поглед звучи много мързаливо, защото основната работа се върши сякаш навън. Обаче вътре в кошера има бая работа, която трябва да се случи. Включително обгрижването на царицата и яйцата и гледане на ларви, проветрение, транспорт на неща вътре в кошера, охрана. Но най-вече производството на мед, то се случва вътре в кошера по същество. Сега обаче се оказва, че както и при хората, така и при пчелите има оверачивари. Такива елитни супер събирачи, да го наричат. Стахановци се наричаха тия, не знам. Стахановци ли? Чувал ли си за Стаханов? Не, да, не, да, не, да, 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 да. Това е, това е от, от бившата комунистическа митология. Нали? Стаханов е бил един труженик, работник, който е надвишил нормата там многократно. Награден е бил там с някакви ордени. От там татък се казва Стахановщина. Нали, да, предполагам, че всички служители... Да работиш 10 пъти повече. Обожавали се го. Обичали се го. Да, това е бил техния идол. Точно. Винаги са му подлагали крака, когато е възможно. Със сигурност, да. Около 20% от пчелите, които излизат навън от тези 25-30%, около 20% от тях събират 50% от нектара, необходим за меда, което доста наподобява на ефективността на работата и в стандартен офис, който сме виждали. И там винаги има един човек или няколко такива, които обикновено наричаме байван, които, нали, извършват по-голямата част от работата. И сега много интересно, учените, това им е става много любопитно, как се случва и защо се поддържа такъв баланс на работата. И те са маркирали индивидуално пчели. Прести си, фащаш пчели, опушваш ги, те е таки, нали, не са много добре в съзнание. Не съм сигурен дали им дават първо да преядат с мед, но опушват ги или ги опояват и после на всяка пчела ръчно и се залепва на гърба RFID такова чипче.
Jesus, така. И на входа на кошера имаш четец и той показва, нали, Стевка излезе, Цонка е тук и така нататък. Така, това си го представи, се е случило с стотици индивиди. И по този начин те са успели да засекат кои са байван пчелите. И извинявам се, всъщност това става дума за пчели работнички. Значи това е Леля и Ванка, трябва да е в този случай. Та успели са да видят кои са Леля и Ванка и са ги отделили. Сега никой не каза каква е била съдбата на Леля и Ванка пчелите, но те са били отделени от кошера и кошера оставен да се оправят с останалите мързеливци. И какво се случва? Не съм сигурен, че това би се случило в някой офис, обаче, само в пчелните семейства, може би, за 24 часа другите пчели са увеличили ефективността си 5 пъти, за да компенсират липсата на работливите пчели. Което означава, че този потенциал за активна работа се съдържа във всеки от индивидите и просто изглежда, има някаква енергиен смисъл на това някои от пчелите да извършват тази работа. Много интересен факт е, че всъщност пчелите, професиите им зависи от възрастта им. И обикновено в ранните етапи на тяхното развитие, когато вече са функционални пчели, повечето млади пчели работят вътре. Там миячки, чистачки, гледачки и така нататък. Нали, те имат доста работа, както споменахме. А вече в по-късните си етапи на тяхното развитие, те се превръщат в събирачи на мед. Идеята е, че по-възрастните пчели вече са си доживяли и съответно живота им може да бъде жертван, защото събирането на нектар е много рискова работа. Много животни дебнат и се хранят с пчели и съответно вместо да даваш най-силните си индивиди, правиш обратното, даваш по-слабите. И въпреки това сред тях има Леля Иванка, която е преминала през цялата школовка на кошера и е останала достатъчно ефективна и мотивирана, за да продължи да си върши работата. Сега, връщаме се на пчелите. Те как го събират този нектар? Сега, морфологията на пчелата си я спомняш от учебника по биология. Има така два чифта криле, ципести, 6 крачета, глава, торакс или гърти и коремче. Да. Основно устроена по този начин. Сега, в предната част на главата си пчелата има хобот. И всъщност с този хобот, с помощта на този хобот, тя може да събира нектара, като дори не е нужна винаги да каца. Понякога може да събира от нектара в движение. Но най-често пчелите кацат, защото за разлика от други насекоми, като пеперовите, не са им толкова дълги хоботите, че да могат да влизат навсякъде. Сега, когато започне да смуче нектар, този нектар попада в един специален стомах, който се нарича провентрикулус. Това е стомах за нектар, който се намира над реалният им смилателен стомах. И този стомах, когато е напълнен, тежи наполовина колкото цялата пчела. Всъщност, за да се напълни напълно, една пчела трябва да събере да посети поне 1000 цвята. 1000 цветчета. И всъщност, посещавайки тия 1000 цветчета, този провентрикулус увеличава обема си 100 пъти. Разширява се като балон, 100 пъти става по-голям, за да може накрая да се напълни. Да, предполагам, че започва много маничък, защото на тази схема, която сега виждаме в YouTube, не е абсолютно миниатюрен и се разширява и става като един мех. Пълен с като един мех. Точно така. На една работлива пчеличка и отнема около 1 час усилена работа, за да посети 1000 цвята. Не знам как го правят, но много са отдадени пчелите. Интересно е, че в този стомах не се извършва смиване. Всъщност никакво смиване не се извършва. Основното е, че то се използва, за да се пренесе нектара до кошера. Тоест, представи си го като една вътрешна раница, която има пчелата и събира вътре нектар. В този стомах обаче се отделят и няколко там ензими от хипофарингиалната жлеза на пчелата, които постепенно там подготвят разграждането на захарите от по-сложни в по-прости, като основно в глюкоза и фруктоза, като в този процес леко се увеличава водното съдържимо и киселинността на нектара. Сега, събират и полени. Ти спомена, даже ти сети първо за полените. Да. Събират и полени и ги трупат в така наречените си поленови кошнички, които са разположени в основата на
задните им кръчета, на задните два чифта кръчета, и там те го тъпчат. Много интересно, за да залепне поле на Петко, пчелата трябва да го намокри и да намокри и кръка си, за да залепне хубаво, като това тя обикновено го прави с езика си, дългия си език, с който успява да си оближе краката и да оближе полена и после да го натъпка с задните си кръчета във въпросните mm-hmm. кошнички. Понякога тя леко повръщва така малко и нектар, който й помага, за да залепне още по-добре полена на съответното място. Интересното е, че така натъпкания полен се превръща в нещо, което се нарича пчелен хляб. Или нещо такова. Не съм сигурен дали е. Пчелен хляб. Те се хранят с това. Да. Дъвчат го. В интерес на истината, част от него го ядат, но част от него го смесват в последствие с съдържимото на нектарния си стомах. И той влиза по този начин и в състава на меда в последствие, като допринася с протеини и мазнини. Както казахме, нектара съдържа основно захари. Да. Но в крайния продукт меда има всичко. Има и протеини и мазнини. Сега, какво се случва после с това нещо, което са събрали? Това е мястото, което трябва да предупредим за всички наши слушатели, които са по-гнусливи или са по така чувствителни или като цяло са заклети вегани и смятат меда за така вегански продукт, може да превъртите с 5 минути напред тази част, която предстои. Какво се случва, когато пристигнат пълните с нектар пчели в кошера? Ами те формират със своите колежки, другите работнички в кошера, формират едни своеобразни групи, работни групи, както отново да. Аналогията с кошера, аз пък с офиса. Въпросните работни групи се състоят от няколко десетки пчели, нали, точно типична работна група. Само че това, което те правят, е много интересно. Те, Петко, започват да повръщат нектара, който са събрали, в устицата на своята приятелка до себе си. Mm-hmm. И така доста елегантно започва едно повръщане. Сега ви не си го представите точно по този начин, но то по същество е точно това. Повръщат в устата на съседката си, след което тя започва да си прави гаргара с въпросния нектар и го връща или го праща на съседката. И така една обмяна на повръщан нектар се случва. Това има смисъл, това не е просто за да е отвратително, защото природата е отвратителна, ами защото смисъл те повръщат със стил, Петко. Защото докато повръщат, така си движат челюстите по особен начин, образувайки едни особени мехурчета до челюстите си, които осигуряват голяма повърхност за изпарение, което подпомага този нектар да бъде концентриран, да се изпари водата от него и да се повдигне концентрацията на захари вътре в него. Един цикъл на обработка на такъв нектар продължава около 20 минути. Такава оргия си представи с повръщане. 20 минутна оргия, само с жени. Нали, в случая. Или има специален уебсайт за тази работа? Нямам представа, но всъщност това е страшно усилена и така метаболитно активна дейност, при която в края и съответното съдържимо се прехвърля в килийка, която не се затваря. Тоест, тя остава отворена, меда вътре е такъв много течлив, все още има много течна съставка в него, 70% от началните 90% остава водата, като когато водата е с толкова високо съдържание, всъщност меда може все още да бъде нападнат от дрожди и да бъде развален, т.е. да го ферментират дрождите. И сега как пчелите се справят с този проблем? Как продължава това обезводняване на меда? Ами всъщност пчелите имат много сложна система за терморегулация в кошера, като денонощно поддържат местата, където се съхранява меда с температура 35 градуса. Почти близка до нашата телесна. Да. Това е зиме, лете, ден, нощ. Няма значение. Като за целта те подгряват кошера чрез вибрация на тялото си. Все едно се трепериш, за да генерираш топлина. Това го извършват 50 000 индивида, си представи, които се тресат, за да затоплят, когато навън е студено. Или пък се охлажда, когато пчели носят вода вътре в кошера и от изпарението на водата се охлажда и всъщност, а пък други пчели седат на ключови места на кошера и пърхат супер енергично с крилете си, един своеобразен климатик. Хм.
И по този начин се извежда водата от... Създават се идеални условия, за да се изпари водата и да се образува крайния мед, който ние познаваме, който е вече свръхнаситен захарен разтвор, и чак тогава килийката с съхранения мед се затваря. Сега тук можем да сложим едно своеобразно определение, защото до тук си говорихме за мед много, ама какво всъщност е меда? Меда всъщност можем да го определим като, ето ти едно определение за мед. Не всички знаят какво е мед, ама никой не си е мислил какво е определението. Аз би го нарекал. Това е една смес между ензими, цветен нектар и полен. Като в процеса на обработка на тези неща се получават и нови съединения, цялото нещо се дехидратира, докато се получи плътен гъст захарен разтвор. В началото нектара е с 80-90% вода, в крайният продукт меда той е 15,5-18% вода. Така че доста сериозна работа е свършена. Сега, защо е сладък меда? Ами това е заради високото съдържание на прости захари. Те са, както казахме, основно глюкоза и фруктоза. Има малко по-сложни такива. Малтопентоза, галактоза, изомалтоза, всякакви такива галактози и неща. Приблизително същата захарност, колкото захарта. Тоест една лъжица захар в рецептите отговаря гордо на една лъжица мед. Да. Това е много удобно, защото много лесно могат да се заместват двата продукта едни с други, но въпреки това меда има особен аромат, който захарта няма. Иначе горе-долу същата и енергия носи една лъжица мед, каквато е една лъжица захар, около 46 килокалории. Сега, медът е леко киселинен. Около pH между 3,2 и 4,5, горе-долу колкото портокалов сок е киселинен, като това му дава допълнителни антимикробни качества, което е много важно, медът да е достатъчно траен. В делви, открити при археологически разкопки, са откривани следи от мед, който след това той бил много силно дехидратиран от годините. После са го рехидратирали и са го тествали, той бил със мед. И си е мед, точно така, без да се развали. Сега, кристализацията, която ти толкова мразиш, Петко, се дължи на основно на кристализиране на един монозахарид. Това е фруктозата, като най-активно кристали се образуват на 13 до 17 градуса. Тая температура най-много кристализира меда. Под 5 градуса меда не кристализира. Ако го държите в хладилник, меда, който е течен, той така по този начин може да се съхранява непроменен дълго време. Ето ви един хак, който може да използвате в ежедневието си. Меда не замръзва, което е много интересно, просто започва да тече много бавно. При температура от минус 42 градуса, тук говорим за физико-химичните му качества, при температура минус 42 градуса добива характеристики на стъкло, аморфно твърдо тяло. Стъклото не е точно твърдо, то е аморфно вещество и може да си направите стъкло от мед при тази температура. Това 100% някой го прави. Нямам представа. Меда съдържа много остатъчни дрожди и е хигроскопичен. Тоест, това налага ние да е необходимо да затваряме буркана си с меда, защото ако го държим отворен, той ще глътне от влагата във въздуха. Когато водното съдържание достигне 25%, тези дрожди, които се съдържат вътре, ще започнат ферментация и меда ще почне да се разваля. Така че затваряйте плътно капачката с меда, нищо, че понякога тя залепва и после не може да отворите и блъскате буркана и така нататък. Това се е случвало на всеки, сигурен съм. Меда може и да се карамелизира и да загаря, което е доста важно за хората, които като теб не обичат кристализиран мед. Всички сме чували как да се справиш с кристализирания мед. Ами трябва да го затоплиш, докато той отново се втечни. Сега, обаче, интересното на качествения мед, какъвто има удоволствието в България да ядем в големи количества на сравнително достъпна цена, е факта, че той има ниски топлообменни качества. Тоест, като загряваш една част от меда, той не отдава добре на другите части, което означава, че ако го сложите дори в водна баня, външната част, която контактува с стената на стъкления буркан, ще се загрява повече, отколкото вътрешността, и вътрешността много трудно ще се стопи. И поради тази причина, ако превишим температурата, външната част може да започне да кристализира, да карамелизира и да се нарушават качествата на меда, образуват се нови съединения от групата на карамелините, които са над 100 различни химични съединения с различни качества, някои от тях са канцерогени и така нататък. Протича и познатата ти реакция на Майяр, там между протеини, въглехидрати и така нататък. Така че
моя съвет, ако ще топите мед, правете го при възможно най-ниска температура. И тук ето ви една интересна, още един интересен съвет, къде може да получите висока температура, така сравнително ниска температура, по-ниска от топене, за дълго време, без да има кипене. На високо? Автомобила ти, Петко. Моля? Автомобилът ти е оставен на открито, когато се напече от слънцето, температурата вътре достига до 50, понякога дори 60 градуса, което е доста добро, слагаш си меда вътре през деня, следващия ден го взимаш идеален. И с доста... Това е една тайна, която една моя добра приятелка, Антония, здравей, не знам дали слушаш подкаста ни, тя е и пчелар, даже поколение наред назад в семейството и са пчелари хората. Тя ми издаде тази страхотна тайна, много добре работи. Сега, лечебни ефекти, в смисъл, защото говорим си колко е полезен меда. Ти сещаш се за нещо, което е... Ми, те малко се дава като панацея меда. Нали? Тук винаги едно мед, нещата... да, лимон с мед, алабала. Джинджерфилче. Да, съм малко скептичен към всичките тия неща. Аз им чуш, че съдържането на захар малко повече вреди, отколкото полезните неща в меда. Или поне трябва да са високи концентрации, не знам. Така... Мисля, сигурно си има полезни неща, ама достатъчно ли са вътре? Ами наистина най-високата концентрация са захарите вътре, така че с меда не трябва да се прекалява, особено ако имаме проблеми с кръвната си захар. Нали, можем да заменяме захарта с мед, това сигурно е полезно, ама не да добавяме мед върху нормалния си прием на захар. Ако искаме да сме, да ядем здравословно, трябва да извадим от диетата си малко захар, за да вкараме мед. Точно. Сега, има и аминокиселини, както казахме, в меда, буквално има всички аминокиселини, които са необходими, включително 9-те незаменими. Също така има ензими, полифеноли, флавоноиди и други потенциално здравословни съединения, за които се знае, че имат положителен ефект. Има доказани, много добре документирани антибактериални качества, които споменахме. Още от дълбока древност са били прилагани превръзки с мед, като те са били честа практика до разработването на антибиотиците и до постигането на такива превръзки с висока стерилност и така нататък. Като до тогава са се използвали мед и това е логично. Сега, високата концентрация на захари как убива бактерии? Защото ние споменахме pH, ниското pH, знаем, не се харесва много на бактериите, но и високата концентрация на захари не се харесва, защото когато е твърде висока концентрацията, когато бактериалната клетка докосне меда, се оказва, че разликата в концентрациите от двете страни е твърде голяма. Съответно, за да разреди външната концентрация, бактериалната клетка буквално изпомпва цялата си вода навън, свива се като пашко и се пръска. Ха. Това се случва, като обаче ако това се случва много често, съответно меда може да глътне част от водата на тези бактерии и да промени вкусовите си качества, така че пак не е хубаво да... Но това, което се случва с горката бактериална клетка, се нарича хиперосмотичен шок и убива бактерии. Всякакви бактерии. Сега, има добре обособени и качества като антивъзпалителен агент меда, като... По принцип възпалението, знаеш, е в основата на повечето заболявания, така че това е, може би, част от връзката с качествата на меда като панацея. Флавоноидите, които споменахме по-рано, имат поне 30 различни флавоноида са установени в меда и те зависят от това от какви растения е събиран нектара, защото той произхожда оттам, не от самите пчели, по-скоро са продукти на растенията, които протичат после метаболитни процеси и те се концентрират. Като е доказано, че се потиска експресията на някои провъзпалителни молекули под въздействието на приема на мед. Сега, алергия. Много интересно. При някои алергични пациенти се препоръчва да ядат мед. Защо? Това няма логика, нали, на пръв поглед, защото нали, имаш полен вътре, пък ако си алергичен към полен и приемаш мед, малко странно, но всъщност вътре има много... Клин, бе, Никола. Да, нали? Но един клин винаги остава. Но въпросът е, че разбира се, ако сте много алергични, не дейте да дадете мед. Тук си остават старите препоръки. Но по принцип, нормално в меда има много ниски концентрации на полен и се оказва, че така се получава нещо като своеобразна вакцинация, при която ниският прием на полен може да ни толерализира имунната система, да я накара тя да понася полен по-добре в бъдеще и се оказва, че при такъв редовен прием се намалява интензитета при някои състояния, като например алергичен ринит, като най-добри ефекти има, ако ядем мед добит локално
в 40 до 50 км радиус там, където пребиваваме най-много през годината, да. Защото там са и растенията, с които най-често се срещаме, с техния полен, и съответно пчелите са събирали от тези растения нектар и полен, и най-добре действа локалния мед. Така че взимайте си локален мед. Сега, локално се прилага, локално приложение има и меда, като той има различни мета проучвания, които показват, че при хронични рани, при диабетици, тези такива незарастващи рани, когато се третират с мед, те могат да зарастват по-бързо, да има по-малко възпаление, се намали нуждата от прием на тежки медикаменти или дори ампутация. Много добри резултати има и при леки изгаряния. Подчертавам, леки изгаряния, сега да не тръгнат хората да си слагат мед по изгаряния втора и трета степен, моля ви, не. И при някои следоперативни рани също така помага доста и при регулацията на високо кръвно налягане, като там научните данни помагат, показват по-добри резултати при жени. Не се знае защо. Срещу рак имат някакви свидетелства, че идеята е там, според учените, които го изследват, че съдържа вещества, които стимулират апоптозата в раковите клетки, които иначе много дълбоко отказват да умрат. Има серия инвитро и клинични проучвания. Резултатите не са възвишени, не са вау. Да. В смисъл, никой няма се излекува от глиобластома, използвайки мед със сигурност, но като профилактика не пречи, пък и е нещо вкусно, що пък не. Срещу депресия, деменция, тремори и други неврологични разстройства има редица изследвания. Масово изследване показва, че при възрастни хора, тези, които ядат мед по-редовно, т.е. поне по лъжица на ден, имат 400% по-ниска честота на клинична деменция. Това е много трудно, може да се отдаде изцяло на меда. Възможно е тези хора, които ядат често мед, да имат и други здравословни навици, да, но е да, много, много очевидно. Е това, да. Много очевидно, така че е една добра практика. Иначе, ако си говорим за производители на мед, имаш идея къде се намират най-големите производители на мед? Където са най-големите производители на всичко. Едно цяло, да, много логично, да. Се насочваш. 1,6 милиона тона мед се произвежда годишно. Горе-долу. Доста. Китай. Точно така. Китай е на първо място, на второ място Турция, трето място Иран, следвани от Аржентина, Украина, която е, може би е спаднала вече в класацията, да. И САЩ. Обаче интересното е, че обикновено имат доста различни качества мед да произвеждам в различните държави. Обикновено първенците, корелацията е, че колкото повече мед се произвежда, толкова с по-ниско качество е. България е едно от местата с много високо качество на меда. Той често бива, в интерес на истината, взиман, това е много интересно, взимат висококачествен мед от различни локации на Балканите, България и така нататък, или пък на други места, където се произвежда високо качество, и го смесват с нискокачествен мед, за да може той в последствие да мине критериите, за да може продукта да се продава в търговската мрежа с наименование мед, защото ако не ги мине тия критерии, защото ако е много ниско качество, сещаш се. Така. Тоест, нашия хубав висококачествен мед в много редица страни, той бива използван по-скоро като подобрител, а рядко така в западните държави особено, рядко имат достъп до истински хубав мед, освен ако, нали, не си имат кошер вкъщи, да. Директно да си го взимат. Сега, колко вида мед си мислиш, че има? Интересно. Не знам. 10, Никола. Ами, на първо време, сега то зависи според какво ще го разграничаваме. От една страна, меда може да бъде монофлорален или мултифлорален, или едноцветен и многоцветен. Сега не знам на български как е. Идеята е, че първия, този, който е монофлоралния, обикновено е... сега той не е добит изцяло от един вид растение, но преобладава вътре нектара от един вид. Може да достига до 40% от обема на меда да е добит от един тип растение. За целта кошер се разполага стратегически на място, където е заобиколено предимно от такива растения, за да може пчелите да си избират. Да. Те си избират каквото им е най-близко и най-лесно. Много често се правят такива от портокалови цветове. Тук в България е популярен от акация, от магарешки будил. Имат различни, съответно малко по-различен аромат, когато той се дължи основно на един на едно цвет. Обаче този мед, който е от един източник, е по-скоро неестествен. В смисъл, в природата много рядко се среща. Природата пчелите
взимат от каквото има, мешат. Да. И там е мултифлорален. Тоест, вероятно, когато принуждаваме пчелите да събират монофлорален мед, това не е много добре за тях. Тъй като по-малкото разнообразие на продукти в меда им е съответно по-малко здравословно за тях, както разнообразното хранене е по-здравословно за нас, да, така и за тях, и съответно това не е добре за пчелите и вероятно намалява резистентните им способности на различни заболявания. Това рядко се взима предвид от пчеларите, тъй като при тях монофлоралния мед, който е по-труден за добив, е с по-висококачествен продукт и те не ги жалят много в това отношение. Да. Но е важно да го кажем. Сега, меда от друга страна, според качеството си, дари на няколко вида. Първо време това е суровия мед. Това е когато той бива взет от кошера. Първо той се филтрира през едни едри пори, за да се махнат парчетата, воса, крилца, кръчета и други букуци. Като няма друга термична обработка, нито механична такава. Най-често такъв ядем у нас. Това е меда, с който хората в България се сблъскваме най-често, като ако той е по-добре филтриран, кристализира по-бавно, ако не е толкова добре кристализиран, даже много често директно си го купуваме кристализиран. Да. Причина за това е факта, че за да се получат кристали, те имат нужда от някакви нечистоти вътре, някакви допълнителни вещества, пършинки и така нататък, които да послужат за така наречените ядра на кристализация, около които се образуват кристали и започва да кристализира. Следващия тип мед е пастеризирания мед. Чувал ли си за такъв мед? Не. Ето, има, и такъв е най-често продавания мед на Запад. За целта меда се нагрява до 72 градуса, което убива повечето бактерии, плесени и дрожди, като последните могат леко, както казахме, да ферментират меда и да променят неговите вкусови качества. Това го прави още по-траен продукт и съответно пък той остава течен и тече по-гладко от предишния суровия мед. Филтриран мед е следващия. Филтрирания мед изисква вече доста по-сериозна филтрация, която понякога се извършва и под налягане през много фини филтри, като за да може да преминава меда, той се загрява предварително, за да може по-лесно да тече и да минава през филтрите. Изобщо не кристализира такъв мед, след като си го вземеш, като обаче някои от тези процеси извличат важни съставки, които остават в филтрите или се разграждат при термичната обработка, и на места е забранено да се нарича този продукт мед. Да, това не е мед. Еми, на някои места критерия казват не е пчелен мед, наричате го по някакъв друг начин, но на други места правят компромиси. Има така наречения крем сирене, нали, яло си крем сирене, да. Има и крем мед. Крем мед е много популярен продукт в Щатите и в някои страни в Западна Европа, като той е специално обработен да не кристализира. Всъщност, за целта учените, в смисъл технолозите, са направили някаква технология, при която меда образува множество малки кристали, които потискат образуването на големи. И това го прави един такъв мътен, мек за продължително време. Като замазане на филии. А, така. Като фъстъчено масло. Точно така. Ох, че хубаво. Е, по-гъстичко от фъстъчено. По-гъстичко, но е така като масло. Да. Се да, маже да. Директно. То е много удобно, разбира се. По-светъл става на цвят от нормалния мед заради начина, по който тези кристали пречупват светлината, и е, както казахме, доста популярен в Щатите. Сега друг интересен въпрос е, Петко, само от цветя ли се прави меда? Е, сигурно не, Никола, що ме питаш? Ти от какво би направил мед, ако беше пчела? Нима не дадох мед. Ми нещо, което... Ми де да знам, Никола, не знам, смисъл, то трябва да има полен там, трябва да има, не знае, Никола. Трябва да има захар. А, трябва да има захар. А то като ракията, това ли ми кажеш, всичко мога да направиш, от всичко мога да направиш мед. Трябва да е захарен сироп някакъв. Еми, всъщност пчелите могат да събират и секретите на други насекоми. А, така. Които са сладнички. Листните въшки, например, като нападнат някакво растение, започват да отделят един такъв сладникав сироп, който пчелите много често събират и така се получава. Какво? Мановия мед. А това ли е мановия мед? Мановия мед е най-малко вегетариански или веганския продукт от чили. Защото буквално е издоен от листни въшки. Абсолютно издоени листни въшки. Иначе, нещо любопитно, за което не споменахме няколко пъти, споменаваме тия килийки, в които се съхранява меда като буркани, рафтове, както искате си го представите. Те са съставени от восък. Обаче интересното е, че пчеларите са установили през годините, че извличането на меда с минимално нарушаване на тези восъчни килийки е по-добрия метод
така че ти просто да вземеш меда и да им върнеш восъчната основа, така както те вече са си го изградили, си го подредили, за да си я напълнят основа, си рециклират бурканите. Причина за това е факта, че всъщност пчелите произвеждат восък от специални жлези в задната част на тялото си, обаче им действа, им коства много енергия, съответно те трябва да изядат много мед, за да направят восък. Тоест трябва да изядат 6 грама мед, за да направят 1 грам восък и не е много рентабилно. Да. Затова той се рециклира от пчелите, макар че се използва и като продукт за някои различни цели. Сега питите в природата обикновено са съставени от килийки, които съдържат и мед, и така нареченото пило. Пилото са яйцата, ларвите на пчелите. Сега, в кошерите, които гледаме ние, няма. В смисъл, има абсолютно разделение между местата, където имаш пило, mm-hmm. и местата, където имаш само мед, т.е. имаш цели пити само с мед. Имаш ли някаква идея как се постига това? Не. Супер простен начин. Пчеларите го наричат ограничител на царици. Това е просто един филтър. Мисъл, прести си фина тел, през която работничките могат да минат, ама царицата не може. Значи това е налог, все едно на бар си, да сложиш тясна врата, през които да не могат да минават дебели хора. Това е отвратително, нали? Смисъл, брутална дискриминация, но... Но по този начин цариците не влизат, съответно не могат да снасят яйцата в килийките, които са предназначени за мед, и по този начин там има само мед. Сега, може ли медът да е опасен? 100%. Ако паднеш с каца в каца с мед... Или каца мед ти падне на главата. Или каца мед ти падне, да. Това със сигурност е вредно, но медът може да е вреден за бебета. Това е отдавна известен факт, но все пак има хора, които не са го чували. Затова ще споменем няколко думи защо е това нещо. Ами всъщност споменахме няколко пъти колко е антибактериален и така любопитни качества на меда, които го изолират от различни бактерии, гъби, дрожди и така нататък. Обаче има една бактерия, която не се влияе от тези антибактериални качества на меда, и това е Clostridium botulinum бактерията. Ботулизъм. Която произвежда ботулиновия токсин, едно от най-отровните вещества, познати на човечеството. Идеята е, че спорите на бактерията Clostridium, значи нормална бактерия никакъв шанс няма, но спорите са много резистентни, могат да издържат десетилетия в почвата и съответно могат да попаднат заедно с пчелите вътре в меда и няма да се разградят. Сега няма много спори на тази бактерия в меда, така че той не е опасен за възрастни хора. Обаче децата на възраст под една година особено, те имат много слаба имунна система и съответно тези бактерии, тези спори могат да покълнат при тях, и затова е абсолютно непрепоръчително да се дава мед на деца на възраст под една година. Има обаче и друг интересен пример за опасен мед. Петко, чувал ли си за луд мед? Луд мед? Луд мед. Не, никога не съм чувал за луд мед. Лудия мед е много интересен пример за това как нещо, което за нас е толкова популярно, меда, и който знаем, че е толкова здравословен и така нататък, пък може да има, може да получиш интоксикация от него. Тя се дължи на така наречените греянотоксини, които се съдържат в меда, добит от нектара на някои растения, като например рододендрони, лавари и азалии, които съдържат този токсин в себе си. Ако пчелите събират повече от такъв тип, живеят в район, където има такива растения и събират съответно повече такива, такъв нектар, може да се натрупат тези греянотоксини, които водят, имат много неприятни ефекти, като например замайване, слабост, може да причинят хипервентилация, гадане, повръщане, по-рядко ниско кръвно налягане, може при по-голям прием да доведат до шок, разстройване на пулса, конвулсии, много рядко до смърт. Може да умреш от мед. От мед. Обаче в ниски концентрации въпросните вещества причиняват халюцинации и еуфория. И тук, както Опа! Можеш да се сетиш, да. Този луд мед всъщност е важен фактор в някои култури. Той има години, може би столетия на използване в рекреационно, като наркотик. Да. Като такива държави са, например, Непал и Турция, където въпросният мед те го добиват от една специална медоносна пчела, най-голямата медоносна пчела. Това е друг вид. Говорим си за Апис дорзата, която един по-специален такъв подвид, която
много обича да събира от тези растения съответно нектар. И този мед е зверски, зверски скъп. И доколкото знам, има специални церемонии, в които хората са казвали, че като събереш, като е пресен, особено такъв мед, буквално една лъжица и си там. О, найс. Хората винаги са намирали с кого се надърсат, Никола. Никола, както винаги, беше изключително изчерпателен, беше много, много, много интересно. Фигуративен на моменти, твърде да, много. Да, точно така фигуративен, да. Както обикновено, Никола, ти си много така красноречив, забавен, приятен и хубав. Но ти си само част от нашия разговор за пчелите и меда, който ще проведем днес. Така че благодаря ти, Никола, за това. А ние, приятели, с вас продължаваме в втората част с един наш приятел от Полените. Така че останете с нас. А междувременно пък може да проверите и малко повече за програмата на платформата Истински Мед и Mastercard и за техния пчелен инвестиционен портфел HoneyDrop. Ще го намерите в линка малко по-долу. Връщаме се след малко. Окей, след това дълго и пространствено изложение на Никола Кереков, нашия учен на щат, който, надявам се, всички научихте доста неща за пчелите. Сега продължаваме нашия разговор с Сергей Петров. Сергей е CEO и основател на Полените. Добре дошъл, Сергей. Добре заверили, благодаря за поканата. Сега ние преди да започнем записа, тъкмо си говорихме с теб какви теми искаме да обсъдим, докато си говорим. И на мен е това, което ми е интересно, е тъй като ти очевидно си млад човек, който се занимава с професия, която е свързваме с нещо малко по-архаично. Когато говорим за като и да е била форма на замеделие, обикновено си представяме една друга категория изчезващи хора и винаги освежаващо да видим, че така поколението, към което аз самия принадлежа, всъщност продължава се занимава с нещо такова. И пчеларството е, нали, също е така един много интересен бранш на земеделието. Искам и се преди да преминем към Полените и защо избра тая форма на социално предприемачество. Първо да ми кажеш как аджба се става пчелар и защо стана пчелар изведнъж? Значи, първо искам ти кажа, че пчеларя е, това е елита на земеделието. Тук ставаш късно, защото трябва пчелите да се излезе, не може да идеш по тъмно, по студено и така нататък. Mm-hmm. А зимата нямаш работа, там общо взето консумираш какво си направил. Mm-hmm. Така че замисли се на тази тема, да си пчелар е доблесно, готино и приятно. И приятно. Приятно. Бе, от това, което ми разказа преди малко, има си и своите рискове, май. Има своите рискове и като цяло си е работа с природата, така че самото това е доста несигурно, но това е и на тръпката, нали? Трябва да оцени човек нещата с и хубавото и лошото. Да. Аз лично реших да ставам пчелар, защото на мен първо ми стана интересен проблема покрай изчезването на пчелите. Преди 10-12 години общо взето се занимавах с Космос. Има една много готина организация, за която съм сигурен, че повечето слушатели, прощайте, точно на този формат са чували. Endurosat или Space Challenges преди това. Ти си бил част от Endurosat? Да, още преди да стане интересен. Найс! Да, ние с Виктор Данчев се познаваме, едно намигане към Виктор. Той е нашия щатен физик, нали, когато имаме теми за физика. Аз знам, че вие с тях сте много гъсти. Това беше нещото, което на мене ми... първото нещо, което ми щупи къла и ме накара да повярвам, че мога да правя велики неща, беше всъщност досега до CEO-то на Endurosat, Райчо Райчев. Намигване към него, нали, шаут-аут Райчо. Райчо е най-голямото перде и най-големия мозък, който аз съм имал така удоволствие да познавам. Перде, защото това е един от хората, които ме научиха, че най-важното нещо, което можеш да гледаш, не е обстоятелствата или кой как ще накърнеш, ами когато имаш цел, ти трябва да знаеш какви са принципите и на база на тия принципи да се да направляваш действията си, така че всъщност да правиш no bullshit activities, да правиш правилните неща. И аз се въртях около него, записах се в тази програма Space Challenges, тя беше невероятна. В смисъл там след лекции, след работа аз ходех, нали, когато можех, защото аз бях от тия студенти, дето и работеха, налагаше се. И когато можех, ходех на лекциите, които организираха. Тогава това беше една много малка програмка, нали, тък му започваше. И досега ми до хора от НАСА, през, разбира се, видеовръзка,
беше нещо откачено за мен. Тогава не си представях, че аз мога, нали, човек от Люлина. Израстал съм в Люлин, който не знае, Люлина е втория по големия град. България. Да. Това беше нещо невероятно и когато, нали, започнах да работя по-близко с такива хора, си давах сметка, че не съм чак толкова глупа. Сигурно има нещо от главата ми, дето може да се извади, може да е полезно на другите, и малко по малко, нали, взехме и изваждаме такива неща. И една от възможностите, които ми предостави тази програма, беше да кандидатствам за един университет, наречен Singularity University. Там приемаха с пълна стипендия. Аз нямах пари да се включа в университета, но много исках и съответно трябваше да потърся възможността за стипендия. Условието беше да реша, т.е. да предложа решение на проблем, който е един от, нали, така големите проблеми пред човечеството и потенциално за 10 години да повлияе положително на поне 1 милиард души. Което не е малко като задача. 1 милиард се бая. Звучи ми тривиално, като за един следобед да го измисли човек. Общо взето, да. Не, те идеи бо. Идеи такива, колкото искаш, може те сега седнем да помислим на какво може да помогне. Ще ти разкажа след малко и за това как всъщност имах един друг такъв сблъсък с реалността, когато отидах там. Но това беше трамплина за мен. Аз тогава си помислих какво наистина ме интересува. Кое е нещото, което след 10, 20, 50 години е много сериозен проблем за човечеството. И се загледах в нещата, които аз обичам. Природата, земеделието. Аз съм човек, който е отраснал покрай нивите. Нашите са, нали, не са градски хора. Съвсем и общо взето, копали сме лозета, овошки и така нататък. Бил съм, цапал съм си ръцете цял живот. И това нещо ме вдъхновява. Аз обичам да съм близо до земята, слънцето, до природата. И се помислих, добре, какво е от нещата, които мен ме вдъхновяват, неща, които аз мога да повлияя. Кое ме интересува? Не знаех много за пчелите, обаче разбрах, че пчелите изчезват. По това време 40% от пчелите вече ги нямаше, от тези, които се менажират, нали, в кошери, които всъщност са ни важни на нас. И си казах, добре, това какво значи? Ако пчелите са отговорни за 70% от храната, която слагаме на масата си, и 40% от пчелите ги няма, значи математиката отива много зле. И почнах да си мисля, какво може да направим, за да обърнем този тренд. Започнах да чета какви са проблемите на пчелите. Минахме през пестициди, климатични проблеми и така нататък. И си давах сметка, че всъщност един от проблемите, че не разбираме достатъчно добре пчелите. Тоест, кошар е, макар да го менажираме добре, той е затворен. Той е затворен през 99.9% от времето и така и трябва да бъде. Тоест, ти не знаеш какво става вътре. Но ако знаеш, можеш ефективно да повлияеш на живота на пчелите. Затова си казах, добре, ще направим умен кошар. Умният кошар ще следи с сензори всичко, което се случва вътре в кошара, ще рапортува директно на пчеларя. Пчеларя, знаеки, нали, какво да предприеме, той ще отиде на време и ще вземе необходимите действия, за да поддържа оптимално здраве и продуктивност на този кошар. И това беше реално проект, който ме изпрати в Singularity. Singularity се намира в Калифорния, в НАСА, буквално в Space Camp, там на НАСА, в Силициевата долина. И това вече за втори път беше щупването на моята глава, защото там вече ни запознаха с едни хора, които те буквално променят света. В смисъл, те буквално променят света на милиарди хора. Говорим, нали, фаундъри на най-голями социални мрежи, говорим за такива откриватели, технолози, инженери и така нататък, които те убеждават, че ти си способен. И да, това беше 10 седмици общо взето, след които 10 седмици аз завърнах в България, абсолютно неподходящ за до тогавашната ми софтуерна работа. И така от нея една година, за да напусна, трябваше да си изплатят дълговете общо взето, и тогава си казах, окей, аз ще се посветя на този проект с пчелите, защото това очевидно е нещо, което може да помогне. И разбира се, за да мога да се посветя на пчелите, станах и пчелар. Така че това може би е една от най-нетрадиционните истории как се става пчелар. Трябваше да мина през НАСА, за да се случи. Не знам, интересно, попрещите си избрал, сега ти каза, срещнал се с много интересни хора, които променят света, те намирайки се в Силициевата долина или в НАСА. Очевидно това са инкубатори на подобни индивиди, но такива могат да бъдат открити на най-странните места. Спомням си историята, примерно, на
Норман Бърлок, мисля, че се казваше, агроном, според ОНЕ, непосредствено благодарение на неговата работа е спасен живота на близо 2 милиарда души от гладна смърт в продължение на 50-60 години. Човек, който като агроном просто започва да селектира различни видове царевица. И селектирайки правилните видове за правилните локации, осигурява прехрана на милиарди хора, буквално, през поколенията. И ето ти пример за, нали, хората често пъти си мислят, дай тук, нали, SpaceX, Starlink, да направим нещо грандиозно. Се оказва, че често пъти привидно инкрементални неща и проблеми могат да имат наистина значителен ефект върху цели общества, култури и цялото човечество. Та проблема с пчелите е точно такъв, струва ми се. Той често пъти бива и тривиализиран, ми се струва. До някъде и разбираем, в крайна сметка сега света гори, виждаме какви неща се случват, пчелите ли са ни последната драма. Да. Напоследък, смисъл, нас най-навече ни интересуват напоследък май взаимоотношенията между хората, вместо да решаваме грандиозните проблеми на човечеството. Не казвам, че те не са важни. Да. Обаче, честно казано, много по-важно е да се обърнем към чисто правата на хората, към образованието, към достъпа до вода и храна. Това, между другото, това е нещо, което до ден днешен ми е най-големия проблем на мене лично. Няма световен проблем човешки, който не може да бъде разрешен технологично. Тоест ние разполагаме с технологията, решиме който и да е проблем. Пример, водата. Има едно устройство, което се казва Slingshot, то се забива в където искаш земята и екстрактва влага отвътре. Разбира се, колкото по-влажно, толкова повече вода може да излезе, но това нещо буквално може да даде вода на всички хора по света и това е устройство, което не струва чак толкова скъпо. Става въпрос за какво? За дистрибуция. Дистрибуцията как се получава? Като политически наредиме нещата. Точно. И е тогава вече отиваме, нали? Ум да ти зайде хората, никога не може да се разбереме за някакви много важни неща. А пчелите, предполагам, са по-лесни в този смисъл. Не, не са ли? И те ли си имат също? Ами да, те пчелите... Всъщност това за мравките се сещам сега. Бернар Вербер, писател фантаст французин, беше написал една поредица, не знам ки имаш, може би ти е позната, за мравките. Тогава беше един естествено художествен поглед върху една цивилизация. Цялото нещо беше хиперболизирано, разбира се, но това беше първият ми досег с такива социални животни, които хем са фундаментално различни, хем много пък приличат на нас по някои неща. Та на мен ми е любопитно, ти като ги гледаш отстрани и вече с така едно въоръжено око, защото искам да ми разкажеш и за умните кошери, каза там за някакви сензори. Какво можеш да ни кажеш за пчелите като общества и като... Искам да използвам думата култура, може би не е много, много разумно тук, но... Май не, защото това, до което аз стигнах от личния си опит и разсъждение, че пчелите не могат да бъдат разглеждани като общество. Тоест един кошер, едно семейство вътре в него има майка, има мъжки пчели, уж има женски. Нали? Сега не искам тук да... Има една голяма романтика около това, женските, мъжките пчели, но всъщност тия, които се казват, женските по-скоро са хермофилни. Да. Ама айде да не влизаме в това, защото ще щупиме романтиката, но имаме определени роли и така нататък и хората веднага ходим на там да си мислим, ама как всъщност, кой тук дава заповедите, майката ли им казва какво да правят, нали, тази пчела като е работник, не се ли чувства, че има нужда да порасне и да стане майка, примерно, нещо такова. А всъщност пчелите много повече приличат на човешкия организъм. Тоест едно пчелно семейство, аз си го приличавам много на организма ти. Защото в организма ти също има клетки. И тия клетки нямат някакъв централен... разбира се, че има централна нервна система, има ДНК код, който те четат, но всъщност всяка една клетка си има своя роля. И тя няма амбиции, тя няма желание да се превърне в друга клетка. Освен ако може би не е стволова клетка, но стволовите клетки също си имат своето предназначение. Тоест те съществуват, за да могат да бъдат гъвкави, да се превръщат в нещо друго. И общо взето те нямат йерархия. Това е една система отдолу нагоре. Не като при нас. Нашия мозък ни лимитира с това, че ние постоянно мислим отгоре надолу. Нали? Кой дава заповедите, как нареждаме нещата, как разпределяме ресурса. Докато в кошера всяка една пчела прави това, което според нея е най-важно за самия кошер. Тоест тя може да възприема различни роли на базата на това колко е стара, да кажем, защото когато си по-млад организъм, жлезите секретират повече, всичко работи по-добре, ензимите се отделят повече и съответно ти си по-полезен в това да изграждаш восък, да кажем, да правиш прополис или да храниш майката, да си силен и да запазиш кошера. Така че общо взето всичко е един баланс на
обстоятелствата. Всичко, което около тях се случва, те го възприемат и взимат позицията на окей, аз мога да правя това и това е най-хубавата роля, която в момента мога да изигра, за да може целият организъм да съществува. Само, че за разлика от нашия организъм, те нямат форма. Те всъщност възприемат формата, те са един системен опрашител. Те възприемат формата на това, което трябва да опрашат. Защото ако липата цъфне там, формата на пчелния кошер ще отиде към липата. Ако цъфне слънчогледа от на другата посока, ще се видоизмени. И те са всъщност едни такива агенти. Те са върху леер, как се казва, да. Ниво или слой. Слой. В екосистемен слой. Те имат своята работа и има една голяма романтика, нали, в това как дървото пуска цвят. От цвят има нектар. Нектар е сладък. Те идват за да вземат въглехидрата в нектара, обаче пък остават заради прашеца, който е протеина, който полепва по тях. Те го носят обратно, за да си нахранят пилото, как се казва, малките пчелички, да. На яйцата. Та, има много голяма романтика в цялото това нещо, обаче за да я видиш, трябва да се откъснеш от предразсъдъците си, че видиш ли, някой тук е шеф и дава заповеди. Нали? Да, да. Еми то, това е стандартният ни подход. Ние антропоморфизираме всяко нещо. Нали? Много хубава дума, която не може да кажа. Да, в смисъл не мога да избягаме от склонността ни да разсъждаваме за всички живи същества, като за нас самите или през нашата си призма и се опитваме да си ги обясним по този начин. Но това е много любопитно, тъй като за пчелите винаги сме разсъждавали за този вид социални насекоми, сме мислили за тях индивидуално като за едни предварително програмирани същества, които правят само едно нещо. А ти казваш, че те в рамките на жизнения си цикъл всъщност могат да възприемат най-различни роли, което е нещо ново за мен. Ами спрямо възможностите си, в началото те живеят вътре в кошера. Всъщност, аз твърдя, не съм срещал друго такова твърдение, но моето твърдение е, че пчелата още преди да се роди, тя има роля вътре в кошера, тъй като начинът по който пчелата се ражда е майката снася едно много-много маничко яйчице на дъното на една клетчица. Килийка, им вика на български. В тази килийка всъщност там 3 дни то се променя, после се изпълва с пчелно млечице и други съставки, които са хубави да се храни пилото, но после запушва с восък отгоре. И точно след 21 дни индивида вътре ще е достатъчно пораснал, за да изяде инстинктивно капачето над себе си и да излезе и да стане част от работната сила. Но дори преди това той може да консумира повече или по-малко храна, за да терморегулира кошера, което е според мен невероятно, тъй като явно още докато не е готов индивида, той вече има нагона, нали, за това да помага по някакъв начин. Да. Така че той живее 21 дена като яйце, след това 21 дена обикновено е вътре в кошера, произвеждайки първо восък и други неща, които секретира с тялото си, произвеждайки мед, секретирайки един много готин ензим инвертаза, уникален. И след това 21 дена е навънка. Ходи, събира прашец, нектар, вода в самия край на живота си и ако обстоятелствата го диктуват, тези роли се променят. Тоест, има причини, например, отравяне с пестициди, по-голямата част от летящата пчелата, дето навънка умира. Ми какво правим? Редуцираме начина, по който работиме, дори може да изхвърлят малко от яйцата и започват да работят по друг начин. Значи все пак са силно адаптивни. Абсолютно. Да. Всъщност ние не можем да ги убиеме. Това, което казваме, че са избиваме пчите, ние нямаме шанс да го направим. Това, да. Което имаме шанс да направим, е да щупиме нашата аграрна система, защото ефективността на пчелите всъщност ни е позволила да построим аграрната система около тях. Те са най-важни опрашители, да. В аграрната култура и няма друго насекомо, което може да 60-100 хиляди индивида ги затвориш в една кутия, нали, да разчиташ на тях с течение на години. Да, да. Да, да, спомних си думите на Джеф Голдблум, нали, който с крилатата му реплика живота намира винаги начин. Нали, като мислиме за такива проблеми, не трябва да забравяме, че той живота ще си намери начин. Ние сме прецакани, нали? не някой друг. Сами се прецакваме, да. Добре, разкажи ми за този умен кошер. Какво представлява умния кошер? Ами, умния кошер представлява като концепция беше нещо по-различно от това. Нали? Това, което ме вкара в ония университет, не е това, което в момента строим, просто защото когато теорията срещне реалността, започваш да мислиш за реалните проблеми на хората и това, което, до което всъщност се редуцира, е устройство, което може да влезе във всеки един кошер, ние го наричаме B-Bot, и то усеща някои ключови параметри. Температура, влажност, за да сме сигурни, че поддържате най-съща среда, това е изключително важно, няма да влиза
влизаме в тия така, в тази дискусия. Но интересно при нас това, което мерим, е звука. Звука за всяка една колония е индивидуален, така както в един панелен блок може да видиш всяко едно семейство си има различен тон на общуване и така. Аз пак виж как отивам към антропоморфизираш. Антропоморфизирам. Те си имат определена, да кажем, номинална честота. Така, когато си жужжат, когато всичко е нормално, има мет и така нататък. И да кажем, че тази честота е 160 МГц. Херца. Ако се случи нещо, тя може да се промени. Тоест, всеки път, когато ти отидеш и чукнеш по кошера, тя се променя. И това се променя в едно такова изразя се буквално, ако отидеш до кошера и слушаш ухото и чукнеш, се чуе едно такова бжжжжж. Но ако имат по-дълъг проблем, да кажем, че имат болест или паразит, или са отровени с пестицид, се променя цялата им чистота. Тоест тя се качва на друго ниво и започва да вибрира там. Ние се опитваме да направим и до някъде успяваме речник между пчелата и кошера, който казва, нали, коя чистота на какво е равносилна. Само, че тук много се радваме, че напоследък напред на изкуствен интелект, тъй като това не е много лесна работа. Понеже, както казахме, пчелите са много податливи на условията около тях. Тоест, всяка една колония за себе си има съвсем различен звук, който може да се промени и от вятър и от всякакви други неща. Така че, ако няма някой, който да ти анотира данните през цялото време, всъщност имаш много голям проблем с това да го напишеш този речник. И сега напоследък вече, когато изкуственият интелект има възможност да взима достатъчно много информация от различни места, отвързва нашата ръче да почнем да се занимаваме с това, за да го използваме и радикално да увеличим скоростта, с която пишеме този речник. Супер странно, че в пчеларството има big data проблем. Това е. А като казваш, всяка колония си има решение. Си има, да, всяка колония си има собствен звук. Под колония разбираме, си оправяме номенклатурата. Тук разбираме кошер или това е съвкупност от кошер. Едно семейство. Едно семейство. Колко индивида има там? Ами между... Може да са 10 000 през зимата, а може да са 150 000 и повече през лятото. Да. В зависимост от системата, кошер и така нататък. Добре, сега понеже искам все пак да засегнем темата и за социалното предприемачество, за това какво правите, какво правиш ти всъщност, нали, там с екипа от хора, които работиш в Полените. Първо разкажи за тази инициатива, която имате в момента в Mastercard, ако може на 2-3 да ми разкажеш. Разбира и после да ми кажем за какво говорим за Полените. Аз ти казах, че пчеларите по принцип много обичаме да говорим, така че да. Влеземе ли в темата с пчелите, малко трудно да се затвори в устата. Но аз действително се гордея с това, което прави моя екип, защото ние оперираме върху три стълба. Това с технологиите е първото нещо, което правим. Второто е всъщност бизнес иновации. И те бяха продиктувани от това, че всъщност ние се опитваме да решим един грандиозен проблем за човечеството, обаче погледнахме към България и се оказа проблема, че си е чисто политически. Пчеларите се отказват от пчеларството, защото изкупната цена на меда е изключително ниска и тя се поддържа ниска. Като говорим ниска, сега ще цитирам неофициални цифри, защото официалните са малко завишени, но 3 до 5 лева за килограм на мед на едро. Нали? Това е абсурдно. Това е в момента, което се случва в пчеларството. Може да ми повярвате, защото аз всеки ден го живея това. 3 до 5 лева е толкова абсурдно, че направо не знам как някой мога да му стиска да го предложи на пчелари и все пак те им извиват ръцете и го купуват на тази цена. Значи днеска купува гипс. Той струва толкова. 3 лева килото. Да, гипсът е доста наличен в целия свят. Вау! Това напълно обезсмисля усилията на пчеларя и пчелари се отказват. Толкова се отказват, че от 2019 до 2022 30% от българския пчелар е изчезнал. Не пчелите. Ние в България имаме много оригинален проблем. Пчеларите изчезват. И цялото това нещо е продиктувано от лошите икономически условия. Когато ние погледнахме на там и се замислихме, добре, какво мога да направим? Разбичкахме го проблема, как се казва, разнищихме го, както инженери само го правят и то, нали, без да влагаме чувство, сложихме фактите на масата и осъзнахме, че всъщност има какво да направим. Меда е третата най-фалшифицирана храна в света. След млякото и зехтина е меда. Общото между тях е, че мога да смесиш нещо друго, в нашия случай захарен сироп, и това нещо не мога да усетиш с езика си. Ние си казахме, добре, това със сигурност неминуемо пречи на доверието между
хората, които потребляват мед и те да го продават. Какво ако направим една система, в която ние кръстихме осинови кошер, в която ти имаш пълен поглед на веригата от кошера до твоята маса. Значи казваме, тя, това е Даниела Челебиева. Шаут аут Даниела Челебиева, един от любимите ми хора на този свят. Тя е в Добрич, пчелар, учител по математика, много готин човек. Какво ако кажем, това е Даниела, това са нейните кошери. Тая година тя извадила три пъти мед, ние три пъти сме го изтествали, сложили сме го в бурканчета и ви го изпращаме. Това, което видиш, нали, на кошера, нейната снимка, е това, което ще получиш. В допълнение ще сложим и лабораторния анализ в самия сайт, където го продаваме меда. И не само това, ми ще обещаваме на, на потребителите, че Даниела ще получи колкото можем пари да им дадем, да й дадем. Тоест максималното, което ние може да си позволим, за да може все пак бизнес модела да стъркаля. И хората го разбират. И си казват, да, аз ще си купя малко по-скъп мед и вие ще й дадете малко повече пари. И ние точно това правим. И много съм доволен, че всъщност има вече пчелари в тази програма, които не само, че са доволни от това заплащане, ми около това започват да изграждат по-голям капацитет, купуват си кошери, продават ни повече мед и така нататък. И с тази програма Осинови кошер, всъщност нашето дружество стана най-големият продавач на мед в България, за което шаут-аут към абсолютно всички хора, които станаха адвокати на пчелите, защото аз не вярвах, че това ще се получи толкова бързо и лесно, но всъщност се получи и привлече корпоративни клиенти. Сега корпоративните клиенти що идват? Те, разбира се, също получават мед за осиновения кошер. Това е най-сладкото нещо. Да. Pun intended. Най-сладкото нещо е, че няма губещ по веригата. Нали? Дори подпомагаш пчелара, обаче си получаваш продукта. Нали? Просто го плащаш на тази цена, на която той трябва да струва. Да. И корпорациите идват при нас и заради пиар стоимостта, за да кажат да, ние сме готини, помагаме и така нататък. Обаче те действително са готини и помагат, защото техният принос директно отива към определени едни общества, хората на пчеларите. Това помага, нали, за издигане на тия социални групи, които не се справят толкова добре, помага за биоразнообразието, помага за опрашването, за осигуряването на бъдещите, на храната на бъдещите поколения и общо взето се завъртя много хубаво така цикъл, че доста компании дойдоха да ни потърсят и да питат как може и ние да помогнем. Да. Едни от тях бяха MasterCard, между другото. Шаут-аут. Това е само шаут-аутове днеска, но те са един от най-готините партньори, нали, които един бизнес може да си представи, защото ние сме малък бизнес. В смисъл, най-големите, дето продават мед, не са кой знае колко време. Ние сме малък бизнес сравнително и дойдоха едни такива хора, които протегнаха ръка и казаха, дайте да видим какво може да направим. Аз казвам, да, осиновец и кошери. Добре, добре, още. Нали. Викам, най-много имаме нужда хората да говорят за това, защото проблема с пчелите по света е огромен. Той е добил такива мащаби, че вече няма лесно връщане назад. Не може някой да плати за това. Трябва всеки един човек да стане отговорен и да разбере за този проблем, за да може да стигне до всички и всеки да се почувства като, че има отговорност към решаването на проблема. И кампаниите на MasterCard за популяризиране на нашите усилия направиха точно това. Наскоро имаше фестивал с 3D мапинг, как се казваше, май месец по сградите на София. Да, да, спомням си го даже да. И те така финансираха библиотеката да се превърне. Там не пише истински мед или осинови кошер, нещо такова. Там говореха буквално за пчелата, летеше, показваха различни части на света. Да, аспекти. Беше много готино, аз го гледах. Невероятно. Да. И е такива неща реално на нас ни трябват. На нас, като казвам, нямам преди вече нашата фирма, да, на мене, на тебе и на всеки, който ни слуша и не ни слуша и всеки човек. На нас това ни трябва да имаме поглед и знание за проблема, за да мога го решим. Иначе няма го решим. Да. Има ли подобни аналогични схеми и другата е по света? Тъй като на мен това ми се струва като един много успешен модел, който, както ти каза, издигат се едни цели общности. Наистина, един вид хора, които считаме ги за еднорози вече. Нали? Ти верно ли си
пчелар. Нали? Да. Това не е нещо, което се среща често. Но това много ми напомни на подобни схеми, които сме наблюдавали преди в годините, примерно микрокредитиране, конкретно на жени в Бангладеш и в такова. Това са пак един такъв вид действия, които привидно изглеждат не особено сериозни, но се оказва всъщност, че те имат огромен ефект върху хората. Тук в случая не е само върху хората, ами и върху екосистемата и върху хиляда други неща. Мисълта ми е това като кейс стади. Бива ли прилагано другаде в момента? Разбира се, че да. Бива. В смисъл не сме открили топлата вода да. Напълно, но никой не го прави с такъв размах. Защото едно на ръка, че нали, продаваме много мед, т.е. повишаваме и количеството мед, което българи не яде. Обаче не мисля, че някой до сега го е правил, в смисъл не, че мисля, знам, че никой не го е правил, нали, с рисково финансиране, защото аз аз го правя през стартъп, хода убеждавам инвеститорите, че има абсолютно смисъл да инвестират в това, че дори да се провалим, това, което сме направили, семето, което сме посяли, ще продължава да расте и ще създава допълнителна стойност за напред в годините. И така сме се разгърнали, че то по някакъв път ме плаши, но сега като спомена и жени, нали, които се подпомагат, ние имаме много голям интерес в това да привлечем повече жени в пчеларството, защото това е, както казваме, елита на земеделието. Да. Имаме инициатива, наречена Пчеларски университет. Скоро започва следващото издание. В смисъл, там има няколко курса и основното издание е това, което ти дава инвентар и практически обучение и така нататък, но там даваме и стипендии за жени. Така че кандидатствайте, драги дами, за Пчеларския университет. Има стипендии, може да предприемете нещо интересно, да започнете нов занаят, що не е ново препитание. Звучи страхотно. А това чисто... Сега, доколкото разбрах, ти спомена дамата в Добрич, предполагам, че са необходими определени условия, за да се случват нещата оптимално, но чуваме и все повече за така градско отглеждане. Добрич, да, казах от Шумен, Даниел. От Шумен, аз съм от Шумен. Виж, трябва да се запознаеш с Даниел. Да, супер, супер, добре, ще си размениме контакти, скоро ще в Шумен. Мисълта ми е, необходими ли са наистина тези неща да се случват там, където обикновено се прави земеделие, в провинцията, да, чист въздух, да е по... защото все повече се говори за градско отглеждане на пчели, нали, тук по бизнес гради да се слагат... Има ли компромис? Прави ли се тук някакъв компромис от гледна точка на това, на здравето на кошера, на типа мед, който се произвежда? Има ли разлика между градското пчеларство и неградското? Честно казвам, това е много интересно, контраинтуитивно, но градското пчеларство трябва да се смята за био, тъй като наоколо няма площи земеделски, в които се използват пестициди. Така че градското пчеларство би следвало да е по-чисто и наши експерименти също са доказвали, че меда, произведен в града, по нищо не отстъпва на меда полифорния на поляната. Един интересен проблем е, че в Берлин, примерно, прекалено много кошери по балконите и всъщност няма достатъчно паша за всички пчели. Но от друга страна, в България имаме хляб да ядем в тази посока. Не казвайте на никой, обаче в нашия офис има кошер на балкона. Това си остана между нас и всички слушатели. Имаш право, по принцип. Запознайте се с закона, ако на 5 метра пред кошера, на 3 метра надолу, нагоре, настрани няма никой и на 200 метра няма административна сграда, на практика не могат и забранят да имаш кошер. А тук каква е чисто там от екосистемна гледна точка? Сега очевидно пчелите се нуждаят от цветя, от растения, нали, в най-общия случай. Сега градската среда тя бива сега може би не толкова в България, колкото си представим за други по-излъскани пространства. В България, за щастие, парковете дали волю или неволю, са малко по-диви пространства, в които все още избояват по-естествено някак си седят. И слава богу, ако питаш мен, че не всичко е рай и грас. Въпрос е, наличието на кошери в градската среда тя подпомага ли и това да имаме малко повече растително многообразие, те бидейки опрашители? В смисъл, завърта ли се едно колело, в което, нали, това е по-полезно за пчелите, пък и за растенията, пък и за пчелите, пък и за такова? Или градската среда не е... На пчелите много не им пука дали са в града. Ако да, има те си намират паша, къде да... Тук имаме липи в София, все още сме доволни това, че града ни е достатъчно зелен. По принцип, това, за което говорях, романтиката между пчелата и цветето. Когато цветето
осъзнае, че от нектара му е пито и че той е опрашен, защото не, то каца на тичинката отгоре, пръха полепва по пчелата. Това е готино, защото пчелата като лети се наелектризира, положително, защото е печага, а пък дървото негативно наелектризирано и като кацне и той буквално се случва, нали, да. Нещо съвсем да. Нормално. И полепва този полен и цветето, когато разбере, че било опрашено, то всъщност издърпва този ресурс, този нектар, който предлага и го пуска към друго цветче, което ултимативно значи, че колкото по-ефективно опрашване има, толкова по че цвят ще даде това дърво, съответно толкова повече плод и толкова повече се развие. Така че, да. Сега докато те слушам, си спомням едно интервю с Ричард Файман с физика доста отдавна вече заснето, но може да се намери в YouTube, където го пита дали науката не му отнема малко от красотата на света и от неговата естетика. Дали факт е, че ти деконструираш някакви неща, които са си самодостатъчни на пръв поглед, нали? Те са красиви. И той точно тогава описваше, нали, разказваше точно, че даже даде пример точно за пчелата и за целия този механизъм, нали? В който той обяснява, аз не знам как това, че аз познавам детайлите, всъщност отнема. Това само добавя към красотата на целия процес, красотата на пчелата. Да, и възбужда и любопитството и всичко останало. Та ти успя да го направиш точно по начин, по който не само да възбуди любопитството, ами наистина да го опиша като един красив процес. Много хубаво. Благодаря ти, но ако искате да знаете повече, заповядайте и на терен, ще отворим коша, ще ви покажем вътре. Къде се намирате вие сега? Къде можем да дойдем на терен? Аз лично пчелар съм в Петърч, но всеки един от нашите хора в програмата, едно от условията да бъдеш в Лусинови кошер като пчелар е да си склонен да приемаш хора. Т.е. да ти идват на гости. Ние, да. Разбира се, плащаме за това, защото си губим времето на човека. Т.е. не му го губим, но взимаме от времето на човека. И хиляди хора вече са били на терен, отваряли са кошери. Надявам се, не много от тях са били ожилени, не са се оплаквали. Но това е нещо, което със сигурност отваря очите. Аз много се радвам, когато съм приемал такива гости, нали, особено деца, когато чуят някои интересни факти, когато погледнат вътре, когато любопитството им започне да штрака. Е, тогава е най-голямата награда за мен лично. Да, да. Не знам, това, което правиш, Сергей, е наистина, наистина фантастично и като идея, и като реализация. Една много красива и вдъхновяваща история за това как наистина със сигурност не са лесни, нали, нещата, които си правил, но нали, струва ми се, че стъпките, които предприемаш, имат много по-голям ефект от това, което привидно ни се струва, че би бил ефекта. Така че поздравления за полените, за цялата тая инициатива и, нали, едни огромни благодарности от всички нас, нали, че си се наел с тая задача, която е полезна за всички ни в крайна сметка. Нека всички правим нещо, което е добавъчно към обществото и към човешкия прогрес. Аз съм с тази идеология. Точно така, да. Пък ако никой няма време, деца вика, едно цветенце си посадете в градинката. Мило. Това ще е полезно за пчелите и е красиво и така нататък. Ами, добре, Сергей, много ти благодаря за този разговор. Наистина беше много интересно. Приятели, ако искате, разберете повече за полените, polenity.com е сайта, ако не се... Истинскимед.bg е най-добре или... за българите. Точно така, да, Истинскимед. Да, аз не знам защо в полените се рових. Истинскимед.bg. Да разгледате малко за тази инициатива. Аз се порових. Има така доста добре направено. Може да се, нали, да разбере човек как може да се включва в тази инициатива. Така че, ако обичате мед и искате да направите нещо добро за себе си и за някой друг и за природа като цяло, Истинскимед.bg е място, където се да се случи всичко това. Благодарности, разбира се, и на Mastercard, които подкрепят и твоята инициатива, и подкрепят и нас като организация да говорим за наука и за важните неща в живота. И така, надявам се, Сергей, да имаме възможност да поговорим още веднъж, тъй като беше безкрайно интересно. Ами, добре, приятели, това беше всичко от нас за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако искате да подкрепите това, което правим, вие така, сайта ви е добре познат в patreon.com/RACIOBG или може да отидете на нашият онлайн магазин, където да си купите хубава книжка, тук може да видите някои от тях, си купите тениска или просто да разкажете за нас и за този подкаст. Надявам се да се видим на някои от нашите събития и това е от мен. До следващия път, приятели. Чао!